Амин! Така че ти нямаш право да взимаш молитвата на дякона. Нямаш право да взимаш молитвата на пастира. Моли се както Господ ти е дал. Амин! Защото керна повлиява всичко, няма да бъде винаки. По наши езида черно-бяла. На пастира и на дякона ще е свята, на вашия езида черно-бяла. Така. Пак ще погледнем този 6 стих. Казва, бъдете силни и смели, защото ще поведеш тези люди в наследство на земята, за която се клев на бащите ще я дам. Ние очакваме ли тази земя? Аз се очаквам. Колко хора очаквам? Обърни си, приятели, се му кажи, аз очаквам тази земя. Очаквам тази земя. Тази земя е много важна, която ние очакваме. Знаете ли, по някой път общувам с братята в България и ни казват, вие спайте сте добре, лъскави коли, взимате по 1000 евро заплати, вие сте добре, платили са пълни. Аз какво им казвам? Може би не сте бъде в община, и да бъдеш емигрантом. Че ние сме родината ти хора. Зато и днес моля всички брати и сестри да се молим за нашата страна. За да може нашата страна да се оправи. Не да бъдем роби. Не да бъдем роби. Както Библията казва, ако слушаш добре Божия глас, казва, ти няма да бъдеш опашка, но ще бъдеш глава. Амин. Кой иска да бъде глава? Всички. И има един стих по-надолу казва, ще бъдеш даваш, А не вземаш. а не взимаш. Ще даваш назаем, но няма да взимаш назаем. Колко хора искат този стих да бъде валиден в живота? Всички. Алелуя! Фадлюмба. Но този 7 стих още по-дълбоко искам. Библията още по-надълбоко ни потребява. Вижте 7 стих. Само бъди силен и много смел. Вече тук още повече неща изисква Бог от нас. Преди малко каза, бъдете силни и смели. Но тук казва, бъдете силни и много смели. Има ли смели християни? А жена какво означава смел християни? Видите ли сте за мен? Не, дай Марти. Не, дай Марти. И вода Марти, собствения си мъж. А не да си бив лаки. Душа съвършение. Разбирате какво? А има ли Бог да ми? Окей, тук.